Извинете, сега Свилена Пеева ще рецитира стихотворение. Казвай, кое стихотворение ще рецитираш? За сурваки. Добре, давай. Дай. Давайте. Сурва весела година, тлъсти агнета в клошари, руйно вино по мазите, мети восък по пчелите, пълна къща с имане, мир и обич да настане, да живеят като братя всички хора по земята, че земята е градина, сурва весела година, до година до амина. Хареса ли ви стихотворението? Това беше стихотворението на моята сестра, което тя беше си измислила. Искаш ли да кажеш някакво друго стихотворение? Искам да кажа песничка. Айде, казвай някой песничка, която си избереш. За полунощ камбани бият. Добре, и тя ще каже за полунощ камбани бият. Полунощ камбани бият. Без ти да пееш, чули? Да. Полунощ камбани бият, дядо Коледа пристига, пукна се на ташина, носи коледен уха. Пукна се на ташина, носи коледен уха. Хайде всички да запеем и хорце да залюлем, че пристига в късен час дядо Коледа при нас. Хайде всички да запеем и хорце да залюлем, че пристига в късен час дядо Коледа при нас. А Снежанка с чудни дари 100 чувала натовари за послушните деца по грачета и селца. За послушните деца по грачета и селца. Хайде всички да запеем и хорце да залюлем, че пристига в късен час дядо Коледа при нас. Браво на Свиленка, да й кажем аплодисменти. Тя беше толкова добра в днешните си изпълнения. Ще правим още клипове след паузата.